The UAV spotted. Здравейте, аз съм Epic Gamer и днес играем в Call of Duty Modern Warfare 2. Имам малки проблеми. Аре, какво? Нета ми нещо не е пред. Убих тебе, гърто се. А, и мене му убих. Тей, сетай. Кво утре? Вы откъде му трепа като си? Едно ново три. Жалко картинка, жалко. Става. Сега съм пълен нуб. Фопасото ми не е голямо. Съм ужас в момента. Бах ти ще. Трябвам да се оправим. Убиха му. Така. Ще караме семката. Видя го. Ау! Фук. Убил го поне. Убих ли това убих? Да, бе, бати съм лето. Айде, пинга ми отири. Ето фарим. То си има хубав интернет, обаче. Впрочем, аз съм Epic Gamer. И играя тук малко нубски Modern Warfare 2. Бах ти нуба съм. 4 от 9. Пък. Какво е такова нещо е? Как може? Ще чакали малко ми. Така и изчезваме. Копаме. Те са покри малко. Една вилата. 6 от 10 ужас.
Не виждам никой. Това е добре, застигам. Никой няма. Тука. Ей. Гоу, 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 гоу. Fire in the hole. Така. Бум. Heads up, enemy UAV spotted. Някой идва. Enemy UAV spotted. Къде се стреля? Мамичката умръсна, бе. Ай, какво ми спамят пък то само? И ето да видим, така да е Epic Gamer Leo 70. Разбираш ли? Да, за 44 часа 70 Leo. Или колко бяха там дяди са. Добре, точно. Ничего. 3 kill, 7 kills, 9 kills. Добре. Стоим, чакам сега за нова игра. Ама нова игра няма да има сега. Чакам, то това какво е? Click to join. Server, server is full. Ще пия малко, да? Match power. Охо. Криптик беге 22.
Рекво съм. Добре, ще дам малко на пауза клипът, да ми зареди всичко и се връщам отново. И ето ни отново тук, на бойното поле, готови да ни... Епе! Какво става тук? Ех, то по коридор. Чакарим се ние малко. Аре, посадка. Конял. Какво кил е, откъде бе? Гледай го ти. Не, не, чакай, не настане. Острада е още тук. Това тук ми е трупа. Къде бе? Стига бе. Трябва друг ръж. Какво става тука? Мема разстреляха като кучета. Крипти 6 от 5. Аз тука 0 от 4. Мен тука като куче ме разстрелят. Да му вземем малко вниманието на това сега. Откъде бе, мана? Няма смисъл, умираме. Тук е работа за снайперисти. Не бе, че бе. Не сме. Най-доброто ми оръжие това. По-добро от това нямам. Тък му викам да се проветря малко ръцете. Нищо не остава. Опа!
Ай, скарах късмет. Жив съм. Ето. Само мина тук два мина. Като куче сме. 4 от 9. Какво е такова нещо, бе, хора? Аз уж бях добър и изведнъж отивах при протата. Побъгна нещо, бе. Трябва да се крием от самолета. Ще не идват. Ще не идват. Но дали... Бягай. 3 са вътре. Далеч от прозорците. Какво става тука, бе? What the hell? Жив съм. Хах. Стига. На косъм да умре. Пет от 11. Ужас. Ще оставим. Ще ми свърши работа. Това беше от мене. Даже почина да се говоря сам и така. Дължи.